Но аз ви умолявам, в Добрич и в околността живеят хора, които достатъчно добре могат да помогнат. Да не говорим, че господин кмета беше приел един ангажимент, който го изказа гласно. Господин кмета в последно време не стъпва в Светата църква. Това е негов въпрос и негова работа. Аз не го упреквам. Негова работата дали ще дойде Божия храм или няма да дойде. Но той като е поставен на такова високо място, трябва да си носи отговорността за всички. Така че моите уважения, обаче, трябва да си имаме помежду си уваженията между кметската и архиерейска власт. И не приемам това, че той последователно години наред не идва на богослужение и не участва в духовно благодатния живот на Светата църква. Аз го поздравявам, желая му здраве, но ми се чини, че това ще бъде последния мандатски кмет. Искам да бъда разбран правилно. Казвам всичко онова съвсем ясно, открито, без да се притеснявам и въобще не ми пука кой какво мислил и кой какво говорил и какво щял да каже. Имам пълното право като архиерей да си кажа думата, а кой каквото ще да мисли си е негова работа. Святейшего отца нашего Данила, патриарха Българского и митрополита Софийского и святейший Българский синод, со священным им клиру и благословимо их пастырю и священнический и монашеский чин да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно во веки веков, безблагочестивый и православный българский народ, правительствующее сидит и христолюбивое воинство, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.